едно паяче много интересно. Цитодес торацика. Така наречения плюещ паяк от семейство Сцитодиде. Много интересни паяци. Значи те изплюват паяжени нишки от мандибулите си. По този начин хващат в капан плячката си. Много интересна адаптация и също оцветяването на този вид е доста интересно. Не са много големи паяци, под средно големи са, по-скоро малки. Но имат много отличителна морфология на главогръда, което ги отличава от останалите паяци. Доста е гърбав. Но те са къшни и доста често се виждат, спокойно си щъкаше на стената. Така че да,